Здрасти, еди кой си. Да хвърлим едно око към цифрите, за да видим, че в България възрастовата група 14-24 включва не горе-долу, а цели 1 милион човека. За тях на белия свят се появи Generation Global с идеята, че сега младите хора имат пълна свобода да изразяват себе си. Каквото си искаш. С новите програми Generation Global имаш пълна свобода да се изразяваш. Разговори, SMS-и, интернет. Generation Global. Импровизация в музика, снимка, текст или каквото ти дойде на ум. Ще се хареса на този, който живее в чужди легла, но пише свои правила. Страхува се от класното, но винаги е в час със света. Отказва да му пълнят главата с глупости, но държи връзка с главния мозък. Обича клишето, но само за да намери нов начин да му види сметката.